Българите у нас вече са под 7 милиона души. Тревожните данни бяха изнесени от Националния статистически институт. Продължава процесът на намаляване и застаряване на населението. 21,3% са лицата на възраст на 65 и повече навършени години. Средната възраст на населението достига 43,8. А трудоспособното население намалява с 48 000 души спрямо предходната година. На всеки 100 лица, които излизат от трудоспособна възраст, влизат 66 лица в трудоспособна възраст. Жените в фертилна възраст намаляват с 26 000 жени спрямо 2017 година. Средната възраст за раждане първо дете се увеличава и достига 27,2 години. 3073 са ражданията от майки под 18 години, това е 4,9% от живородените през миналата година. Коефициента на плодовитост имаме само две области, в които той е над 2, което е необходима предпоставка за просто възпроизводство. Това са Сливен и Ямбол. Най-нисък е в София столица и в Велико Търново. Към края на 2018 година населените места без жители са 164. Най-голям е броят им в областите Габрово, Велико Търново и Кърджали. А над 30% от населението на страната живее в общо 6 града у нас. Раждаемостта в София е най-ниска. Това предполага, че столицата не може да се увеличава само в резултат на миграция, а тази по-ниска раждаемост не допринася за увеличение на населението на столицата. Основно се рекрутира населението в по-големите градове от миграция, а не от раждаемост. Най-малко хора живеят в северо-западния район, където област Видин води всички негативни класации, от които за най-висока смъртност, застаряване на населението и най-ниска раждаемост.